Please welcome the junior group representing Hungary. Този на Румъния има 9800. Сега на килима излизат представителките на Естония, ансамбълът на Унгария. Проследихме преди малко този на Естония и очакваме оценката за Естония. Сега ще играят унгарките. Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they'd just fall off. But I still wake up, I still see a ghost. Oh Lord, I'm still not sure what I stand for. Oh, what do I stand for? What do I stand for? Most nights I don't know anymore. Junior group representing Bulgaria. Уважаеми зрители на онлайн излъчването на международния турнир по художествена гимнастика София Къп, имам огромното удоволствие едновременно да съобщя две новини. Едната е, че ансамбълът на България спечели бронзови отличия. Както вече добре знаете, в финала на 5 ленти в момента тече награждаването, но втората новина е, че до мен е тандемът, който изведе тези момичета до този успех. Вяра Ваташка и Цветелина Найденова дори не се нуждаят от представяне, медалистки и двете дългогодишни участнички в националния отбор, отново с ансамблите. Първо, какво е чувството да наблюдавате своите възпитанички на почетната стълбичка? Много сме щастливи от представянето на ансамбъла и за двата дни. Допускаме все още грешки. Надявам се само да са живи и здрави, с работа да отработим и грешките. Но тези медали вчера и днес са ни много ценни, за да придобият повече увереност и самочувствие децата. Цвети, как ще се чувстваш ти? Гордост може би изпиташ в този момент? Наистина страхотна гордост, просто като ги гледам тези деца на стълбичката и наистина е страхотно чувството. Дори мисля, че съм по-щастлива, отколкото когато аз бях на стълбичката. Да уточним, на първо място Унгария, на второ Русия в финала на 5 ленти. Третата позиция за България. Изстрадани медали са тези, може би?
Да, защото ни се наруши подготовката в началото на февруари. Вече няколко пъти се каза, но и ние да споменем, че имахме проблеми малко в отбора здравословни. И докато влезем във форма, имахме доста лоши представяния. Надявам се, че с всяко изминато състезание нещата ще бъдат все по-добре. Цвети, ти как се чувстваш? Наистина минахме през доста трудни моменти. Също така капитанката ни Яна скъса менискус. Минахме през операция. Може би е момента да отдадем дължимото на ансамбъла на Унгария. Благодарим ви. Thank you. Заедно с